И здравейте хора, сега започвам с третия епизод на GTA San Andreas. При мен е колофичето и нещо лагва. Какво правиш, бе? Що правиш чеки, бе? Оф. Май ми е тих звука, ама заеби я, чакай. Не, нещо ми е тих звука сигурно на играта. Оф, боже. И сега си караме бричката на Sweet. Ако се чудите кой е колофичето, то е педерас от първия епизод. Чули какво казах, бе? Чули какво казах, бе? То си отиде. Не говори така, моля те, притесняваш младото ми. Аре бе, Sweet, нема да те гледам. Що така ми залагва? Тия фреймове много бавно, много бързо падат, бе. Чапа я бавно. Така. Така и така. Хъй! Чули, бе? Ева. Ехо! Милеш младенцата. Да ти се... да ти се сплеснат на устенцата. Що? О, винаги като снимам клип, почва ми засича. Що си бъркаш у газа, бе? О, боже. Уф. Хайде. Представяш ли Sweet да вика: хайде да си изпикаем в територията на Балас. Дай. Иха, дрифтаджия. Дрифтаджия. Не говори така, бе, говори си така нормално, бе, не така. Си доближил хуя ми в устата ти. Що така засича, бе? Добре бе, зелен педарас. Що така почина ми засича, бе? Уе. Те в устенцата, кели. Аре. То компютър сега какво мисли? Ето пак. Боже, като го дам на пауза, му се увеличават фреймовете, като го пусна да игра, хуй в газа.
Много тихо говориш, бе. Много тихо говориш. Пичко, буквай. Не. Малко. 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 По-малко. Ти ме скъса от бой, бе. Я да му избягам, бе. Ой, избягах. Смешници. Ти ме скъса от бой. Оф, много засича. Мешко я мършо. Бати на 9 фрейма. Какво е? О, боже. Бати забиващото. Засича. О, боже. Отново трябва да тази пауза. Така. Аре, Суит, идвай. Чакай ме, Суит, не ме изоставай, че ще ти пръдна в лицето. Добре, че не ме изостави, иначе ще ти пръдна на лицето. Еш го по лица как гледа. Поглежда. Оф. Къде? Пълен селянин. Къде? Много тихо говориш, не мога да те чува, бе. Не. Shut the fuck. Какво паркирва? Що, бе? Сега свършим с клипа. Да, бе, само да свърша с клипа. Сега минах мисията. Една биричка. Почерпи се една биричка. Що тука. Аре, няма те гледам. Колко си хубав. Са. Каква тая бира? То вика Суит, почерпи се с... Тихо, бе. Хора, това... Мълчи, бе! Това беше от мен, хора. Абонирайте се и бай-бай.